здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Защо играта ми изглежда така? Май е време да подобри малко графиките. Опа. Малко май съм прецакал графиката преди да започна. Ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате в ZombieG с отстъпки, използвайки промокодовете ми HEX22 и HEXPIS22. Освен това, ако се нуждаете от ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. И нещо много яко, имаме ново DLC, което днес ще разгледаме. Нека видим за какво точно става дума. Разбрах, че има общо с Cyberpunk и че е за китайската нова година. Holy moly! Той имаше неща от бъдещето вече в играта, ама чак пак толкова... Електронен вестник. Някои ме били вече са ни познати и сме ги виждали. Майчица мила, тази клавиатура изглеждаше брутално. Да, излязло е януари месец. Уха, я да видим сега дали имаме специални мисии за него. Ако нямаме, не знам. Имаме в луксозното. Но защо нямаме от новото или просто са добавени предмети? Също, знаете ли какво? Най-вероятно са добавили къщи, чайде малко. Тази къща я притежавам. Може би има нови за купуване? Ахо! Определено имаме нови за купуване. Имаме тази за 64 000 и тази за 116 000. Имаме още други... Имаме и снежна! Това чак сега го забелязвам. И замък за 500 000! Хора, мисля, че вече знаем какво ще вършим през следващите пъти, в които снимаме на House Flipper. Имаме замък. Имаме две такива къщи от новото DLC, снежната, можем да си купим яхта и останалите са по-обикновени. Но не ще купим ето това бебче, което струва 116 000. Майчице мила, парите ще ми заминат. Както гледам обаче, изглежда наистина брутално и от бъдещето. Уляла! Тук е мазало! Някой китаец е направил леш! Погледнете само! Въй! Дайте бързо да си почистим. То така като гледам, честно казано, доста от нещата са си както трябва. Има май доста за почистване. Разбира се, могат да бъдат и добавени други неща. Така, добре, нека съберем боклуците, тъкмо заедно с събирането на тях. Ще разгледаме и самият апартамент. Тук е наистина тъмно. Тези лампи не работят ли? Ноп! Не работят! Защо така? Игра! Интересно. Така, кабели, глупости. Ау! Светеща бутилка! Това е брутално. Така. Тук имаме доста книги на земята. Явно старият собственик си е падал по книгите. Това е хубаво, защото все пак сме наистина доста напред във бъдещето. What the hell? Е, това е брутално! Погледнете само тази клетка! Не знаех, че можем да правим така. А това, драги зрители, е моята спалня, която изглежда ултра гига яко. По-скоро бих казал направо като хакерска барлога. Добре, тук лампите работят страхотно. Така, махаме тези бокуци. Е, аз не съм от тези типове, които си държат толкова много неща на бюрото от страна на бокуци. Майко! Тук имаме кенчета, които не са за изхвърляне. Еха! Тази игра я правят все по и по-яка. Трябва да го изправим над екрана. Топа направо. Както казах, то няма кой знае колко много запипане.
Защото няма милион предмета, които са от бъдещето. А тук тази лампа, може би, ако я натисна... Не, не свети. Аха! Това е за тук. Да му се не види, да няма някое друго бутонче, което изпускам. Ехехехе, супер. Така, добре, ние можем да пуснем тези долу обаче. Така. Това определено нещо не са го направили като хората. Все пак е базирано на Cyberpunk. Няма как да очакваме нещо, което да няма бъгове. Нищо лично, но играта е мега счупена. Така. Тези книги ще успеят да се съберат тук. На тези двете местенца. Единствен проблем обаче е това, че тези тук може би няма да има къде да ги събера. Като на тези рафтове. Ай, една по една. Добре, че мога да ги слагам една върху друга. Въпреки, че така пък размерите не мога да им оцеля. Те една е малка, друга е голяма. Не. Това не знаех, че са го добавили. Това, знаете ли сега колко време трябва да си играя, за да направя това? Това? А, всъщност, ако съм мисъл правят, ще бъде супер. Да. Настройката важи и за останалите. Абе, може и да не отнеме чак толкова много време. С какъв акъл са ги размятали на земята, не мога да разбера. А са да е? Тъс пък, що не ми дава да стои така? Оле-ле. Щото не може, може би. Както и да е, успях да ги събера. Тук трябва да играе парцала. Опаля. Виждам още мръсно насам. Може би отдолу. Аха, това е буклук. Така, събираме го. Така. Тези двете заминават ето тук. Доста хубави кресла, бих казал. Ето така, дядото, който едва вам вижда, обаче чете електронен вестник. Това тук включено, отдалеч изглеждаше изключено. Нека бъде леко под наклон. Това също свети. Имам още книги, тези ги продавам. Съжалявам, те бяха цели парчета. Нищо, да е живи и здрави. Ти видиме как всичко е толкова технологично, изведнъж някакъв обикновен диван. Окей. Светеща картина. А това дали е пуснато? Не знам. Светлините на горните неща бъгват. Това по принцип си го имал доста време, този проблем. Тук има някакви неща за изхвърляне. Тези двете. Това би го сло... чакайте де! Как изчезна? Нямам никаква представа. Но не мисля, че това беше буклук. Така, тук е изчистено. Имат да се слагат още други неща. Тук имаме буклук на бюрото ми. И още нещо мъничко. Вътре в кофата. То си е в кофата, бе. Мога да отварям гардероба. Ето, за това не е хубаво спалнята да сочи към към прозореца. Сега тук няма къде да сложа телевизор. Мога да сложа ето на тази стена. Всъщност да. Не би било зле. Имаме такъв и такъв телевизор. Оу, видях, че имаме и камери. 2000. Майко мила. Холи моли, това изглежда брутално. А насам, банята. Добре. Тук ги признах. Банята е невероятна. Имаме счупено огледало. Тази къща май трябва да е продадена. 9 години лош късмет. Дори шкафа свети. Моля. Ева на тия хора. Много добре. Мога да използвам и това. Супер. Хаврите също изглеждат много яко. Дизайнът им е топ. Трябва да би му гледал обаче. Ако не се лъжето, това беше. Да, само че по-малко. Това вече. Това пък е малко. Ето го. Най-после успях да го открия. Всъщност аз даже си мисля, че
Само едно е напълно достатъчно. Те бяха две преди. Тази лампа обаче може би малко по-горе. Много е голяма. Добре изглежда. Банята е невероятна. Тази гледка. Уляла. Аз бих казал, че спалнята някакво да променя, честно казано. Единствено не знам дали няма някой по-високо технологичен гардероб и шкаф, може би. Че тези са като от панти век. Този тук ми се връзва малко повече, но и той не е това, което търся. Аха! Ето такъв стъклен. Намерихме каквото ни трябва. Олене майко. Това изглежда на едно огромно петно просто, ако не е с огледало. Оболя. Това е къде? Много по-добре изглежда. И повече се връзва с обстановката. И този шкаф трябва да го разкарам. Тук използваме трифазен ток. Много добре. Това е апгрейд, който аз ще направя по-нататъка за новият ми офис. Така, шкафче сега нощно. Нещо по-модерно. Ако бях взел онова другото гардеробче, можех да ги комбинирам с ето тези. Но ви не го направих. И бих казал, ето това ще изглежда най-добре. Проблем обаче, има го само в сиво. А не, има го и в тъмно. Добре, супер. Са, коя му е предната част? Ела и разбери. Май няма предна. То просто не е шкаф. Нищо и така изглежда добре. Можем да му добавим нещо отгоре. Едно уиски. Ето така. И така или иначе сме в Китай. Едно ето такова котенце. Китайско. Супер. Много добре. Като стая на милионер. А за насам... Тази чаша бих я оставил, честно казано, тук. Това не ми се връзва, тъй като пречи на телевизора. Тази лампа може би... Може би ето тук. Да. Доста по-добре. Тук може да се сложи нещо. Тук говорихме за Cyberpunk. Вижте какво намерих. Имаме картина на Cyberpunk. Само че няма къде да я лепна. Където и да я сложа, ще стои грозно просто. Щопът ето тук. Да, там става. Така или иначе тази къща е странна. То да не вземе едно бебе Йода тук отстрани. И едно R2-T2 от другата страна да пазят. Ето така, тази лампа. Тук бих сложил ето този фотоапарат. Нямам идея защо, просто ме кефи. Една ето такава стара дискета. По-скоро касета. И един домашен GSM. Ето така, супер. Мисля, че стана много добре. Да се качим горе в кухнята. Тук е оплескано до безобразие. Мислих, че почистих. Може да се включи кафе машина. Ето... Тук бих казал, защото кафе хората често си правят, по-добре да бъде по-близо. Тия чаши директно ги продавам за какво сами. Имаме тостер. Ай, това е много яко. Направо брутално. И се прибира после. Продаваме. Този вестник и него ще продадем. Добре, да видим какво можем да вземем за кухнята. Една пица. Малко сушита. Ще го направим шведска маса направо. Едно ето такова за приборите. Изглежда много добре. Тук до входа, докато още не съм го скипнал, ето такова да добавим за обувките. И най-вероятно ето такова. О, да. Изглежда много добре. Супер. Охо, ето ги тези другите неща. Дракончетата, светещи картини, тръби, кабели. Ама, мидват too much. Мале, колко много декорации са добавили. Можете да се изгубите цял ден за такива неща. Тези са много красиви. Напоследък станаха много вайрал. Но аз тук нещо друго за кухнята не виждам. Или поне на този етап не се сещам.
Ако вие нещо може да предложите долу в коментарите, ще бъде супер. Имаме си печка, скотлони. За тук видях няколко неща, които мога да добавя. За банята също. Ето това. Това за туалетната. Само че ето, тук трябва да бъде, че не ми позволява там да го поставя. Една сапонерка. Видях тази драконова статуя, която може да бъде поставена ето тук. Тази маса така ли не че изглежда безполезна. Единствено ме дразни, че светлините в тази стая не работят. И това е често казано. Това цвете сега го мернах чак. Че седи ей така на среднището. Изобщо не го бях забелязал преди това. Това ще бъде една от новите ни къщи, които ще притежаваме. Или пък, честно казано... Аз къде отидох сега? В някоя друга къща се заврях. Честно казано, бих пробвал и другата такава модерна къща, за да видя коя ще ми допадне повече като разположение на стаите и така нататък. И една от двете да я продам, не ми пречи. А сега дойдохме в някоя къща, която... Честно казано, си нямам идея. Мисля, че бях тръгнал да се местя насам. Това не е довършено. Някакъв стар проект. Някакъв стар проект, който не съм направил. Горе-долу. Колко красиво изглежда тук. Мале. Добре, определено съм се справил с дизайна на тази къща. Мисля, че се сетих коя е. Но не съм я довършил. Та, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още House Flipper. Не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.